Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel. We hope you'll stay with us for the next 30 minutes as our teacher, Dr. Baruch, shares his expository teaching from the Bible. Dr. Baruch is the senior lecturer at the Zera Avraham Institute based in Israel. Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Dr. Baruch is pleased to share this weekly address in English. To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at loveisrael.org. That's one word, loveisrael.org. Now, here's Baruch with today's lesson. Ние живеем във вълнуващи времена. Мога ли да ви кажа, че ние живеем в много значими времена? Защо е така? Когато ние гледаме пророчески на този свят, слушайки какво са казали пророците, това, което самият Христос е получавал и това, което научаваме от апостолите, ние виждаме нещо. Ние виждаме, че краят е на хоризонта. Това е много важна дума, за която ще говоря след няколко минути. Това е думата край. Причината, поради която тя е важна, е защото самият Христос, когато седеше на Елеонския хълм, наблегна на думата край. За това ще говорим за нея. Но защо това време е вълнуващо време? Защо то е значимо? Защото ние виждаме неща, които се случват. Неотдавна беше ми зададен следния въпрос. Очаквам ли аз да видя завръщането на Христос? Имайки предвид специфичния термин на благословената надежда или грабването. Аз съм на 56 години и ако всичко върви добре, нормално се очаква да живея още около 24 години. Аз вярвам, че събитията на последното време са толкова близо и ще се случат преди да умра. Prior to the time that I die. Now, that is my belief. Аз вярвам така, като има основа за това и тя е това, което виждаме днес да се случва. Вижте, ние трябва да позволим на Божието Слово да ни говори, но бъдете внимателни, защото ние не знаем денят или часът. И нещата може да изглеждат много близо, но после да се проточат. Много е опасно хората да определят дати, времена и подобни. Но аз вярвам, че когато погледнем на това, което се случва днес, ние виждаме нещата да се придвижват до точката на кулминация, до приключване, основано на това, което Писанието казва. Но ето какво искам вие да чуете. Защото как започна всичко това? Говоря за времето, когато е записано това видео. Уникалното коронавирусно време. Казвам това, защото светът се промени толкова бързо. Не само тук или там, тази нация или онзи район, но почти целият свят преживява едно и също нещо. Ние говорихме с приятели в Сингапур, говорихме с приятели в Австралия, говорихме с приятели в Европа, в Северна Америка, Южна Америка, Централна Америка, навсякъде. И всички те преживяват едно и също нещо. Какво можеш да правиш, какво не може да правиш, малко или много едно и също нещо навсякъде. Сега, това, на което искам да наблегна, е следното. Ние трябва да осъзнаем, че има пророчески събития, които трябва да се случат, които ни показват къде се намираме в пророческия календар. Когато гледаме на коронавируса, той ли е последното събитие в смисъла на всичко това? Това ли е нещото, което ни показва, че се намираме в последните 7 години? Не сме. Показва ли ни, че ние се намираме в това време, на което ще се фокусираме след няколко минути, което Исус нарича родилните болки, времето на страданието? Ние можем да бъдем сигурни, че родилните болки няма да започнат по някакъв сериозен начин.
Но ето какво искам да чуете. Има неща, които ни казват, че ние се придвижваме към това време, че нещата се превръщат в тези родилни болки. Защо съм толкова сигурен, че коронавируса не е това последно събитие? Или е събитие, отнасящо се до родилните болки? Защото съм чел това, което е казал Месията. Погледнете, например, в Матей 24 глава, или Марк 13, или Лука 21 глава. Той получава в тези три различни евангелия посланието за последните дни. И когато говори за родилните болки, той казва, че ще има войни и слухове за войни. Има различни конфликти, които се случват сега и някои войни също, но аз ясно виждам в посланието на Исус, че тези войни ще бъдат много по-значими. Но не само войни. Казва се също, че една етническа група ще въстане против друга етническа група. Някои ще кажат една нация срещу друга нация. Но ако вие проверите тази гръцка дума, ще видите, че оттам произлиза английската дума етнически. И така ще има една етническа група, която ще въстане против друга. Това се случва в момента, но не до степента, до която ще бъде. И след това писанието казва, че ще има глад. Да, на различни места има недостиг на храна, но не до степента, до която ние да заключим, че се намираме по време на родилните болки. И после той казва, че ще има бедствия или епидемии. Думата на гръцки лоимой е в множествено число, т.е. ще има много епидемии. Ето какво искам да кажа. Когато аз гледам на коронавируса, това, което виждам е следното. Аз виждам събитие, което има много повече значимост в това как правителствата се справят с него, отколкото самия вирус. По този начин не бих искал да омаловажа страданието, което хората засегнати от вируса имат. Това, през което те преминават, може да бъде много страшно, много болезнено и да им причинява голямо страдание. И ние знаем, че много хора умряха поради него и със сигурност не е в моето сърце и желание да омаловажавам това, да го правя тривиално. От гледна точка на семейството е много значимо, но това, което е повече пророчески значимо, е как ние виждаме правителствата да се справят с него. Един от причините, по който те реагират на него, е като пропиляват много пари. Какво ще се случи, когато този глад, тези земетресения, войни и допълнителни язви и епидемии започнат да се случват по-интензивно, по-често, по-силно поразяващи хората? Какво ще се случи по това време? Вижте, точно за това говорят родилните болки. Как бих обобщил ситуацията с коронавируса? Аз съм свикнал да тичам по състезания, докато бях студент в колежа. И аз изпомням един мой приятел, който се състезаваше за различно училище. Неговата фамилия беше Сатън. И докато ние тичахме по състезанията, той винаги беше отпред, защото беше много добър. И винаги търсеше някакъв начин да изпревари. И ако хората не го познават, те казват, дали сега Сатън ще се придвижи напред. Но ние, които го познавахме, знаехме, че той нямаше да изпревари, защото първо ще проучва 8, 10, 12 пъти по време на първите 2 мили и половина или 4 километра, но предприемаше изпреварване по време на последния километър или по-малко. Какво правеше той? Първите му няколко търсения за начин да изпревари просто са го подготвили за тази последна възможност. Месията получаваше за родилните болки. Ние ще говорим повече за тях след малко. Тези войни, слухове за войни, етнически групи, повдигащи се против други етнически групи, царство против царство, глад, болести, земетресения, всичко това. И това, което откриваме, е, че Месията казва, това са родилните болки.
Моята съпруга е била бременна няколко пъти и около 6 или 7 месец по време на бременността си тя започваше да чувства леки родилни контракции. Около 6 или 7 месец. Те са познати като фалшиви контракции. Освен ако не сте бременни, няма да ги имате. Те показват, че нещата се придвижват напред, но те все още не са истинските болки. Не тичайте към болницата, нито си приготвяйте всичко, защото те просто проправят път и показват, че нещата започват да се случват. Това е коронавируса. Ако ние видим да се случва Трета световна война, ако виждаме да се случва язва след язва, болест след болест, земетресение след земетресение и наистина земетресенията се увеличават, но ние говорим за мащабни земетресения, глад на много места по света и също така увеличаване на преследването на вярващи. Тогава бих казал да. Ние сме във времето познато като началото на страданията или родилните болки. Но ние не сме все още там. Ние в последните времена ли сме в неговия широк смисъл? Да. Защо казвам това? В този разширен смисъл има други знаци и тези знаци се случват днес. Не в пълна степен, но в началото. Нека ви дам един от тях, например. И това е базирано на Данаил 8 глава. Ние би трябвало да видим в това слово, където пророк Данаил 3 пъти казва, че това е видение за последните дни, за последното време, което ще предизвика Божия гняв. Данаил казва, че ще има звяр, наречен овен. В пророческата терминология звярът представлява империя. И този овен или империя ще се издигне и той уточнява, че това ще бъде Мидия и Персия, или в съвременния свят това е Иран. Ние очакваме сега в наши дни и виждаме, че Иран се издига, влиянието му нараства. Виждаме влиянието му в Ирак, в Сирия, Ливан, разпростира се към Йордания, също в Йемен и също в Газа, в Юдея и Самария. Това, което света нарича западните покрайнини. Иран се разпростира, но Иран не е империята на Антихриста. Ние виждаме, че тази конфедерация от няколко нации ще се придвижи на запад, от север към юг и ще причиняват смърт, отчаяние, страдание. Ще бъде нещо значимо, но все още не се е случило. И се казва, че когато започне да прави така, две неща ще се случат. На първо място ще има усещането за безнадежност в районите, които са доминирани от Иран. И на второ място се казва Емацил. Тоест, светът ще види, че няма спасител, няма кой да ги освободи. И докато виждат тази безпомощност и липса на спасител, какво се случва? Данаил казва, изведнъж, без да се очаква, ще се издигне друг звяр, който е наречен козелът или понякога разяреният козел. Тази империя ще се издигне от Европа и ще покори тази иранска коалиция или федерация от нации. Още нещо, което знаем е, че Антихристът ще дойде от Европа, от този козел. Това е неоспоримо.
Словото е ясно, защото използва термина Яван, когато описва откъде империята ще произлезе, което се отнася за Европа. Ние преди сме използвали този термин за Гърция, защото Гръцката империя е управлявала над Европа по времето, когато това е било пророкувано. Това, което имам предвид е, че Данаил е казал това много преди Гръцката империя да се издигне, но в дните на Данаил се е използвал термина за Европейската или Гръцката империя. Сега на съвременен еврейски език се отнася за нацията Гърция, но всъщност това е европейски термин. Това случило ли се вече? Не. Иран расте, но не е започнало да се случва по този ясен, разграничим начин. Другата империя се издига, за да покори иранската коалиция. Сега се случват тези събития с коронавируса, но другото още не се е случило. Ние не сме в родилните болки или дори не сме във времето, което води до тях. Но това не означава, че не сме близо. Че не сме в тази обща смислова рамка. Защо? Има и други знаци, които са ни казани. Месията казва на същите места в Матей 24 глава, Марк 13, Лука 21. Той ни казва за други неща. Първото е да наблюдаваме смоковницата. Какво представлява тя? Израел. Когато Израел, както смоковницата, започне да се развива, да цъфти, казва се, че тогава лятото е близо. Думата лято на еврейски е кец. Осъзнавам, че е написано на гръцки език, но учениците са говорили на еврейски. Думата за лято е кайц, а кец е край. Това е игра на думи. Казва се, че когато видиш Израел да разцъфтява, както се случва в момента с Израел, която е силна нация, икономически силна и преуспяваща. Израел сега процъфтява. Това ми казва нещо. Има и други знаци, разбира се. Ние знаем, че в последните дни това, което е добро, ще бъде наречено зло и това, което е зло, ще бъде наречено добро, както мерзостта ще бъде наречена добро. Ние виждаме това да се случва. Също Павел казва, че ще има отпадане. Дали сме достигнали до това състояние? Не, но се поставят основите на това голямо отстъпление. Ние виждаме, че голяма част на теологията в църквата днес е в доктрината на християнството. Църквите приемат неща, които не са правилни. Поклонението не е правилно. Всичко това са знаци, че ние наближаваме последните дни. Но наистина ли сме навлезли в най-последните дни, в родилните болки и последните 7 години? Не, не сме. Аз очаквам да го видя по времето на моя живот, но ние все още не сме там. Мога ли да обещая, че в следващите 25 години ще дойде краят? Не. Понякога ние виждаме някои неща да спрат и живота да продължи и после отново да започнат. Но моето мнение от това, което виждаме, че времето се доближава, довежда ни до това определено последно време по един по-специфичен начин до родилните болки и края на последните дни. Запомнете това. Последните няколко минути от това видео бих искал да говоря по някои въпроси, събития, термини и подобни, които ще положат основата за следващите 2 видеа от тази серия, свързана с последните дни. Докато ние сме в карантина и пребиваваме вкъщи. Хората си мислят за последните времена и затова трябва да ги обсъдим. Един от въпросите, които често получавам, е свързан с 144 000 споменати в Откровение 7 глава и 14 глава. Това са интересни пасажи от стихове.
в тези две глави и това е много значимо събитие. Ние знаем, че в Откровение 7 глава ни е казано следното. Тези 144 000 ще бъдат подпечатани по 12 000 от всяко племе, като племето на Дан не е споменато, а Манасия го замества. Това е всичко, което ни е казано относно тях. Те са подпечатани точно преди да се излее гневът на Бог. Чувам, че много хора казват следното, че това са 144 000 еврейски евангелизатори. Има един много известен библейски учител в Америка, в Калифорния, и аз много го уважавам, но го чух той да казва нещо, което е проблем. Той казва, че тези 144 000 еврейски евангелизатори ще доведат до, цитирам, до най-голямото духовно пробуждане, което някога се е случвало. Това бяха неговите думи. Сега бих искал да ви попитам вас, слушателите, два въпроса, с които ще се занимаем в отделно видео, свързано с 144 000 подпечатани. Но бих искал да ви задам следните въпроси. Покажете ми библейския пасаж, който казва, че тези 144 000 са еврейски евангелизатори. Те наистина ли са евреи? Да, те са. Те евангелисти ли са? Не знам никъде в писанието да казва такова нещо. Знам за цитатите, които те ползват от 7 глава на Откровение и един от Йов, но не са свързани. В момента пиша статия по времето на записа на това видео, която е свързана с тези 144 000 и тя ще бъде по-специфична относно тези неща. Но няма стих, който ясно да казва, че тези 144 000 евреи са евангелизатори и че те ще предизвикат голямо духовно съживление. Не го виждам в писанието. Поправете ме, ако греша. Споделете с мен този стих от писанието. Знам какво казват някои хора и стиховете, които дават, но никъде не се казва, че те са евангелизатори. Нито се говори за някакво голямо духовно съживление, което ще се случи. Всъщност, когато погледнем периода на голямата скръб, и нека да кажа, че някои вярват, че тези 144 000 са еврейски евангелизатори. Аз съм съгласен, че те са 144 000 евреи, но не вярвам, че те са евангелизатори, защото Божието Слово не казва това. Това е нещо, което някой заключава или така го разбира. То е базирано върху нечия логика, отколкото на някой библейски стих. Словото ни казва да не се облягаме на своето си разбиране. Изпратете ми въпросния стих. Аз ще го прочита и ще призная моята грешка и ще обявя името ви като този, който ме е поправил. Бъдете свободни да направите това. Но аз не виждам никакъв стих, който ясно да казва това. Сега, има и още нещо. Когато ние погледнем на тези последни 7 години, на тази последна седмица, това е което Данаил е пророкувал. Той е пророкувал 70 седмици, а една седмица пророчески представлява не 7 дни, а 7 години. Ние виждаме тук, че по време на тези 7 години не се наблюдава духовно пробуждане за нациите. Сега, дали Израел, една голяма част от тях ще бъдат спасени в последните дни в самия край, казвам да, но тук не става въпрос за прокламирането на 144 000 еврейски евангелизатори. Всъщност, тези, които ще прокламират Евангелието през това време, не са тези 144 000, но ние имаме други двама. Единият е, ако погледнем с 14 глава на Откровение, този, който прокламира Евангелието, е ангел. Това казва писанието.
а не 144 хиляди. Прочетете внимателно Откровение 14 глава. Ние ще говорим за това в друго видео. Ще го напиша и в статията. Това е ангел. А вторите са двамата свидетели, които говорят на Израел. Аз не виждам никъде в Писанието, че тези последни 7 години ще бъдат време на голямо духовно пробуждане. Всъщност, точно обратното е казано. Защо е така? Апостол Павел говори за изпълването на числото на езичниците и че Бог е заслепил Израел за определен сезон, само частично е насочил Евангелието към нациите. Когато се изпълни числото на езичниците, когато това се случи, тогава ще насочи вниманието си отново към Израел. Това ще се случи особено през тези последни 3 години и половина. Фокусът ще бъде върху Израел. Второ, когато погледнем върху съжденията на тромпетите и чашите, тогава се говори за Божият гняв. Тогава ние ще видим, че този гняв е насочен върху нациите и се казва в 3 стиха. Един за тромпетите и 2 за чашите. В 3 стиха се казва, че те не се обърнаха от тяхното нечестие и се изброяват различни грехове. Идолопоклонство, бесовско поклонение, богохулство, сексуална неморалност, идолопоклонство, убийство. Те не са се обърнали от тези неща. Те не са се отрекли от техните златни, сребърни, бронзови, каменни и дървени богове. Те не са се покаяли. Ето отново, покажете ми стих, който казва, че ще се случи голямо духовно пробуждане сред езичниците по време на последните 7 години, което ще бъде водено от тези 144 000 еврейски евангелизатори. Това чувам от един прекрасен вярващ, който вярвам, че е невероятна личност, но той има видя сполучения и той говори за това, но то не звучи библейски. Не е библейски коректно и не е потвърдено от библейски стих. Какво ние виждаме? Ние виждаме следното. Ние ще наблегнем на едно обещание. Това, което виждаме и разбираме, се намира в Първо Солунци, 1 глава, 9 стих. Първо Солунци, 5 глава, 9 стих. Един толкова важен стих за последните дни за вярващите. Всъщност, той е адресиран към вярващите. В него се казва, че Бог не е определил теб като вярващ, т.е. този, който е приял лично евангелското послание, спасителното послание на Исус Месията, който умря на кръста, който проля кръвта си, ние сме приели това Евангелие. И в този стих се казва, че вие не сте определени за гняв, но за да получите спасение. Когато погледнем в пасажа от стихове, които се отнасят за благословената надежда, за грабването, се казва, че благословената надежда е тази, че ние ще бъдем отстранени, взети от този свят, точно преди да се излее Божия гняв на земята. Прочетете Тит 2 глава, 13 стих. Нека споделя с вас с ясни термини нещо относно грабването и то е следното. Когато Павел говори, той казва, че не иска хората да са невежи. Казва, че когато Месията се завърне, това не е просто второто му идване и след малко ще говорим за това, но когато Месията се върне по време на благословената надежда, грабването, той идва но не в Йерусалим. Това е второто му идване. Но когато той дойде по време на грабването, той просто идва в небето и се казва, че мъртвите в Христос, като не говори за душите, а говори за телата, които са погребани. Казва се, че мъртвите в Христос ще възкръснат първи. Какво означава това?
техните тела. Къде са техните души, т.е. тяхната същност? Библията казва, да отсъствам от тялото означава да съм в Божието присъствие. Спомняте ли си какво каза Месията на разпънатия на кръста до него, който се покая? Днес ти ще бъдеш с мен в рая. За заспиване ли говореше той? Всъщност Месията казва, че по времето на грабването мъртвите в Христос, техните тела от гробовете или праха от тях, няма значение какво, за Бог всичко е възможно. Бог ще присътвори отново по един славен начин царствено тяло за всеки мъртъв вярващ и това тяло ще стане съвършено в нова форма, царствена форма, в славна форма и то ще възкръсне и ще се срещне с душата си, която се намира около Исус в небето и те ще се обединят. Ново тяло с нейната душа. Когато човек умре и ако е вярващ, душата му отива в небесното царство, за да бъде с Месията. А тези, които все още са живи, вероятно аз и ти, ако ние все още сме живи, когато това се случи, ние ще видим внезапно, в миг на око, ние ще видим телата си трансформирани по същия славен начин, както другите, и ние ще се издигнем в небето. Нашите нови тела и душите ни заедно, за да бъдем с Него. Ние ще бъдем в небето, докато дойде времето за второто му идване. Нека да ви споделя, че има разлика между грабването и второто пришествие. Нека да ви дам ясен знак. Ние ще говорим повече за това във видеото, което се отнася за грабването, но разберете следното. Има и други знаци, но знакът на грабването е луната и слънцето. Слънцето потъмнява, а луната става кърваво-червена. Защо? Спомнете си 1 Солунци 5.9, че нашата благословена надежда е, че няма да преживеем Божия гняв. Ние не сме определени за гняв. И така, преди да настане Божия гняв, и какво изявява Божия гняв? Този ужасен ден, денят на Божия гняв, ще бъде изявен чрез потъмняването на Слънцето и чрез кървавата луна. Има и други космически събития, но тези са най-големите. Потъмняването на Слънцето и кървавата луна. Това е знамението, описано в Откровение 6 глава, започващо от 12 стих и нататък. Същото това нещо се случва в Откровение 6 глава. Слънцето потъмнява и луната става кърваво-червена, точно преди да се излее гневът на агнето. Чухте ли това? Гневът на агнето ще се излее на тази земя. Затова преди да дойде неговия гняв, грабването трябва да се е случило. Това е обещание. Ние ще говорим за това в друго видео през следващите седмици. Знамението за второто му идване е подобно, но има разлика. Погледнете, например, в Матей 24 глава, като започнете от 29 и 30 стих. Тук имаме същия знак. Казва се, че слънцето ще потъмнее във вретище, а луната няма да даде светлината си, ще потъмнее. Виждате ли разликата? По време на грабването слънцето потъмнява, луната е кървава, а при второто идване слънцето потъмнява, но луната също ще бъде потъмнена. Две различни събития с две различни знамения, които ги посочват. Така че ние можем да бъдем много точни. Бих искал да бъдем личности, които разбират Божието Слово. Последното нещо, за което бих искал да говоря преди да приключим, е въпросът за последните 7 години, наречен периода на скръбта. Той наистина е период на изпитание, но ето един въпрос. Предизвиквам ви. Къде е този стих, който казва, че през всичките тези последни 7 години ще се излее Божия гняв върху света?
Докато не дойде времето да се излее Божия гняв, ние не може да имаме очакването като вярващи, че грабването ще се настъпи. Прочетете Тит 2.13 и първо Солунци 5.9. Ясно се казва, че ние не сме определени за гняв. Няма стих, кажете ми, ако вие може да намерите такъв, специфично за тези последни 7 години, че през цялото време ще се излива Божия гняв. Не, това ще е скръбно време и ние би трябвало да очакваме изпитание и преследване. Бог никога не ни е обещавал, че няма да преминем през изпитания. Всъщност, Деяния 14 глава 22 стих казва, че през много скърби трябва да влезем в Божието царство. Много интересен стих. Някой ще каже, нали нямаше да преминаваме през скърби? Не, ние няма да преживеем Божия гняв, но ще преминем през скърби и в последните времена те ще се увеличават. Това е знак, че се приближаваме. Преследването на вярващите се увеличава, но това ще бъде много далеч по-лошо от сега. Язвите ще бъдат извънредно зле. Ще има интензитет на земетресения, също на глад и всякакви проблеми. Това е, което Божието Слово казва. Затова ние трябва да бъдем личности, които са мъдри, които основават своята вяра не на това, което чуват, но на авторитета на тази Библия, в която няма никакви грешки. Няма никакъв стих, който казва, че през всичките 7 години ще се излива Божия гняв. Когато аз предизвиквам хората, те идват при мен, не ми дават стих, но казват, виж какво се случва през последните няколко години. Те не са ли ужасни, Барух? Казвам, да, те са ужасни. А можеш ли да си представиш някой друг да ги е причинил, освен Бог? Казвам, да, мога. Те са сатанински. Те показват нечестието на човечеството и злото и също силата на Сатана. Божията сила е по-голяма. Сатана е вече победен, но той ще причини ужасни неща на този свят, а ние сме призвани да бъдем победители. Знаете ли какво се казва на църквите 7 пъти в Откровение 2 и 3 глава? Бъдете победители и вярвайте, и това е всичко. Не, разберете какво ни казва Писанието. Няма нито един стих за това, че изливането на Божия гняв ще се случи през целия период на последните 7 години. Още един въпрос и то е следният. Вие ще чуете от един приятел, когото уважавам, но той казва през цялото време, че църковната ера приключва точно преди този 7 годишен период. Аз му казах, какво е оправданието за това? Аз знам какво ще отговори, защото съм чел книгата и съм слушал другите му поучения, но това е нелогично от библейска гледна точка. Това е неразумно. Той казва, прочети Даниил 9 глава. Там се казва, има пророчество, в което се говори за 70 седмици, нали? Да, казвам. Запознат съм с него. Казва ми, съгласен ли си, че първите 69 седмици са приключили? Аз казвам, съгласен съм с това. А църквата беше ли там? Не беше. Казва, ако църквата не беше в първите 69 седмици, тогава е невъзможно да бъде в последната 70-та седмица. Наистина ли? Това така ли е? Нека ви дам един пример. Истинска история. Преди няколко месеца срещнах един човек и ние станахме приятели. Запознах се и с неговата съпруга. Той ни покани в дома си по случай рождения му ден. Неговият 68-ми рожден ден. Нека ви кажа нещо. Аз не съм бил на предишния му рожден ден, на 67-я му рожден ден, нито на по-предния. Всъщност никога не съм бил на негов рожден ден преди това.
Но само защото аз не съм бил на нито един от предишните му 67 рождени дни, това не означава, че не мога да отида на 68-я и надявам се на 69-я и на всички останали рождени дни, докато Бог го извика. Смисълът е такъв. Ти не можеш да кажеш като библейско доказателство, че понеже църквата не е съществувала по времето на 69-те Данаилове седмици, тогава не може да бъде в последната седмица. И то само защото тя не е съществувала по време на 69-те седмици. Това просто не е задоволителен отговор. В това няма смисъл. Защо? Това е, което съм получавал. Това е, което съм чел и чул. Божието Слово те увещава. И аз искам да бъда много сериозен и директен точно сега. Ако ти наричаш себе си ученик на Йешуа, Исус от Назарет, и ти не изучаваш старателно тази Библия, тогава има голямо прекъсване на връзката. Ако ти вярваш неща, които не са написани в Словото, това е изключително опасно, както духовно, така и физически, както за този свят, така и за бъдещия. Ако ние ходим в духа, тогава ние ще говорим истината. Това е, което Месията обещава в книгата Йоан. Святия Дух е дух на истина, дух на праведност. Тези две неща вървят добре заедно. Истина и праведност. Затова ние трябва да спрем просто да вярваме на тези малки отклонения, като аз не чакам да дойде Антихрист, а чакам истинският Христос. Аз също, но Писанието ще те изненада с това, което казва на вярващите относно работата на Антихрист и идването и изявяването на Антихрист. Сега позволете ми да заключа, за да няма объркване. Последните дни, тези родилни болки и тези последни 7 години, те близо ли са? Аз наистина вярвам, че са близо. В момента намираме ли се в този период от време? Ние все още не сме в този период, според както Писанието го описва. Още не сме там. Нещата придвижват ли се, насочват ли се към този последен период? Да, придвижват се. Вярвам, че бързат да се случат. Но това е моята загриженост. Аз не бих искал да съм личност, която отклонява хората настрани и да кажа, че този коронавирус е това последно събитие, защото то не е. Ако казвате на хората, че то е, тогава те ще очакват нещата да се случат много скоро. А това е посланието на Месията относно края. Спомняте ли си тези притчи за 10 девици? 10 девици излязоха да посрещнат техния младоженец и забележете какво се казва. Той закъсняваше. Мога да ви уверя в нещо, че църквата в по-голямата си част ще започне да казва: кога тези събития на последните дни, тези последни болки ще започнат? Те ще казват: мислех, че трябваше да се случат, че трябваше да дойдат до сега. Защо ние преминаваме през това? Ние не сме подготвени. Нека да ви кажа, това, което виждам в църквата, в светлината на коронавируса, не съм много оптимистичен относно това как ние ще реагираме, когато наистина настане трудно време. Ние ще демонстрираме ли вяра? Ще поставим ли нещата в правилната перспектива? Ще се изправим ли за Месията Йешуа? Ще предусетим ли желанията на Антихрист и ще изпълним ли желанията на истинския Христос? Това е въпросът. И за съжаление, точно сега, като гледам църквата в протестантския свят, не съм толкова оптимистичен. Но аз вярвам, че тези трудни времена, тези трудности, предизвикателства, които идват, те ще ни направят силни, те ще ни дадат нова перспектива. Те ще принудат някой да погледнат по-внимателно Писанието и ще спрат само да слушат хората, а ще започнат да изучават Словото, за да представят себе си одобрен работник. Аз ще приключа с това и в следващите няколко дни ще поставя друго видео, свързано с 144 хиляди. След това ще поставя друго, свързано с нашата благословена надежда грабването. И ще има трето, което ще ни даде бърз преглед на последните дни, за да можем ние да знаем истината и така да имаме правилните очаквания. Шалом от Израел
Аз очаквам следващото време, когато ще имам привилегията да споделя с вас от тази съвършена книга, която Бог е поверил на теб и на мен. Шалом. Well, we hope you will benefit from today's message and share it with others. Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of loveisrael.org. Again, to find out more about us, please visit our website, loveisrael.org. There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video. Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with Him. Shalom from Israel.